Ти какво правиш тук в Поморие, бе? Разсъдка прави. Каква разсотка правиш? Разсъдка прави. Ама с кой дойде тук? С рейс. Къде е рейс? Долу. Къде долу? Долу. Къде? Ими на спирката. На автогарата ли? А? Къде живееш, Енче? Там тук. Ама на автогарата спира рейса или къде? На автогарата. На кой? Тук кой? Автогарата. Автотунтунто. Да. Откъде идваш ти? Там. Откъде е това там? Кой град? Ими на селото. Кое ти е селото? Бата. Как? Бата. Къде е това? На селото. Тук къде спиш? На квартира ли си? На какво? На къде? Работиш ли нещо тук? Какво? Какво? Там тук работя. Какво работиш, бе? Чакай, искаш ли да изпеем една песен заедно? Ти ще пееш Фики, той е Азис. Това е Азис, това е големия Азис. Той е на Азис Винаги Гади. съм се интересувал. Колко си години? Мисля. Ли си? Честно ли? Родил се голям. Не се ражда на години. Как го не знаеш колко си години? Това е много интересно. Знаеш тази песен Бум леле? Бум леле леле. Ти много добре играеш кючек, мистер. Пусни някакъв кючек от телефона. Паднаем батерията. Та. Ама ти тук ли си? Жик така. О, Ко пиш той е ти? бил в море. Ще се какво ще направим. Айде сега един кючек. Ще изиграеш ли? Дай. Върти. Бум леле, того. Сега ти. Ама аз ни пуша. Аз ще дам Ще цигари. ми пуша. Пушиш ли? Май, Ти какво ги правиш? давам ти май? всички. Айде пей малко Бум леле. Айде. Бум леле, тоя. Бум леле, вижте я. Маска без нищо, кипуско. Най-после нещо истинско. Свири бас ти пък, бе. Дайте ми огънче. Нахален ставаш. Как бе, давам. Леко брадата сам да ни запалим. Това ако го видя Запали ли, на бе? камера, просто ще стане. Представиш как го помня брадата това клипче. Брат, аз съм ти голям фен, да знаеш. Просто огнен зината, бе, човек. Аз Просто не го мога да очакваш. повярвам, че го видя тук. Виж каква снимка имам. в Просто да телефона. фърли в размисъл на... Сега ще ти покажа. Чакай. Аз имам, ето, виж. С Вики и с тебе. Това ти Пуша ли си? цигари и пия. Мото, аз не пуша сигара. Ма те вика, че прилича на Фики, няма? Така ли ти, бе? Той на новия клип като тебе малко се направил, нали знаеш? Той те имитира, бе. Само, че си по-хубав от него. Брат, Красавец. моля те, изпълни ми едно желание. Сега ще снимат клип и аз ще Приятна питам. работа ти дава. Моля? Приятна работа. Работа ти дава, бе. Не, аз ще ти кажа, какво правиш, бе, майнаки, ти ще кажеш нищо, сигара пуша. Сигара пуша. Добре, Чакай. ай, готово. Чакай. Това ще се качи, бе. Чакай. Чакай, аз съм наред сега. Ай, готов ли си? Чакай. Какво правиш, бе, Чак, майнак? чакай. Какво правиш, бе, майнак? Опреш па мен. По-силно Ама да не какво те чуваме. Сигара пуша. Кой ти я даде тази сигара? Ти ми даде. Кой ти дадах? Сигара ми даде. Сигара ти дадах. А друго кой ти дадах? Какво правиш, бе, майнак? Нищо. Сигара пуша. нищо. Ма, какво правиш? Ми сигара пуша. Това маняк. Кой ти даде това маняк? Кажи малко. Сигара ми даде. Аз ти дадах сигарите. Това кой ти даде? Пари. Колко пари ти даде? 5 лева. А така, добре да го споменаваш. Цяла вечер съм работил за теб. Цяла вечер съм работил за теб. Окей, това беше всичко от нас тази вечер, уважаеми драги И центъра на Поморие, Центъра на Центъра на Поморие, Поморие. това е звездата. Окей, Експрес Бенд, Експрес Бен. Индианица, диджей Киро и най-големия маняк Майнак. на България. Живи и Айде. здрави! Окей.